90 от наблюдаваните 181 доставчици на медийни услуги, а това поставя под въпрос идеята за равен старт на всички медии, посочи Катя Михайлова. Медия, която не изпълнява първото и според нас най-елементарно изискване на изборния кодекс, да публикува офертата си в закона за указания кодекс, няма право да получава пари, например, от медийните пакети, които ще се разпределят малко по-късно. Катя Михайлова от Гражданската инициатива за свободни и демократични избори.